Здравейте, приятели. Пусна водичка. Въздухче. 20. А? Дали ми светил хубаво финера? А? А тук не са предадени, не мога да пътна. Чустай ми канджата мене. Канджа, че с много ги фащам на чук. Колкото и по-голям, по-малко ма наранява. Вие ще дойде. Моля ти се, не си отивай! Не си отивай! Не си тръгвай! Нека бъдем приятели! Сега бач Ваня се върнеш ни думи обаче. За? Предния път ми каза, като сме двамата с тебе не фащаме. Да. Връщаш ли си ги официално? Чакай да те видя, ето. Иван се връща думите. Не фащаме малки, скъпи приятели! Идва. Хубаво. Звъни ми на чучумой. Не знам колко дълбока нарочно ти потапявам пръчката вътре. Потапяй сега, за какво сме я купили? Не, отдолу да не удари някъде конята. Не мога да прави хубави клипове в моето такова. Значи.